От 2015 година насам изразходваме много време и усилия, за да създадем система за прилагане на карти с променливо приложение. Стартирахме с помощта на дронове и започнахме да виждаме полетата си от различна перспектива. След това обаче се сдобихме с CropWise Operations и започнахме да виждаме полетата си и от сателитни снимки, анализирайки индекса на вегетация NDVI. Обърнахме особено внимание на контрастните изображения NDVI и установихме, че тези изображения корелират с нашите добиви. Областите с високи стойности на NDVI даваха добри добиви. От друга страна, районите с нисък NDVI даваха ниски добиви. Затова започнахме да проучваме този въпрос. Днес комплексът от системи за прилагане на променливи норми в нашата компания се състои от прилагане на фосфорно-калиеви торове, торене на зимни култури с променлива норма, сеитба на царевица и слънчоглед с променлива норма, прилагане на фунгициди и почвени торове с променлива норма. Фосфорно-калиевите торове обикновено в 99% от случаите се прилагат през есента, при основната обработка на почвата. Анализираме какъв добив трябва да получим на това поле. В зависимост от анализ на почвата се изчислява количеството, например калий, за планирания добив и се създава задача в CropWise за торене с променлива норма. Сравнихме полета, които се намират едно до друго. В някои полета използвахме нашата стандартна технология за торене, а в други полета приложихме променливи норми. Когато прибрахме реколтата, установихме, че добивът не е намалял, но за сметка на това сме използвали по-малко ресурси. Вторият елемент на торенето с променлива норма е прилагането на азотни торове. Най-вече за торене на зимна пшеница и зимна рапица. Паралелно с азотното торене започна и сеитбата на царевица с променлива норма. Разполагахме предимно с сеялки Кензи. След това взехме 3 машини Хорш, а после купихме още 2 машини Хорш. Ако преди имахме 16 редови сеялки, сега преминаваме на 24 редови сеялки, които могат да сеят бързо. Ако става дума за променлива норма на засяване на царевица, тогава нашите изчисления се основават предимно на NDVI изображения, а през последните няколко години добавихме и карти на добива. Виждаме пряка връзка между NDVI изображенията и картите на добива. Вече разполагаме с достатъчно карти на добивите, за да ги сравним и да кажем със сигурност от 95 до 99%, че има пряка корелация между едното и другото. В CropWise Operations има инструмент, който ни е много полезен. Нарича се лаборатория за изображения. През този сезон го използвах през цялото време. Наистина ми хареса. Можете да сравнявате различни периоди, различни изображения, да ги поставяте в различни контрасти. Четвъртата област, в която тепърва се учим, така че имаме няколко такива тестови полета, е прилагането на променлива норма на продуктите за растителна защита. Сред тях са прилагането на почвени хербициди и фунгициди. Ако говорим за прилагане на променлива норма на почвен хербицид, тогава използваме визуални изображения на повърхността на почвата, когато тя не е покрита с растения. Можем да видим разликата в почвата съвсем ясно. Освен това, имаме представа за съдържанието на хумус, органично вещество и механичния състав на почвата. Какво определя нормата на прилагане на почвени хербициди? Ако са леки почви с ниско съдържание на хумус, песъчливи леки почви, тогава използваме минималните норми на почвените хербициди. Например, за хербицид на базата на активното вещество ацетохлор, минималната норма ще бъде 1,5 литра. Максималната норма от 3 литра се използва, когато става въпрос за тежки глинести почви и високо съдържание на хумус. Например, ако приложим ацетохлор в близка до максималната норма, 2 до 2,5 литра, в район с ниско съдържание на хумус, ще изгорим растенията си. От друга страна, ако в район с високо съдържание на хумус се използва ниска норма от 1,5 до 2 литра, тогава пък хербицидът няма да има никакъв ефект.